телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров, а сега ни предстои една много интересна аналитична среща с професор Боян Дуранкев. Има поне два основни повода за този разговор. Ще започна от това, което засяга една негова оценка за българското поведение в условията на тази криза. Професор Дуранкев беше цитиран да казва, че България в момента се справя по-добре от доктрината Тръмп. Добре дошли, професор Дуранкев. Да започнем с въпроса, кое ви дава основание да правите подобен извод. Здравейте, отново уважаеми господин Коритаров. Надявам се връзката да е добра. Да, добра е. И разбира се, първо да ви пожелая и на вас и на всички зрители наши здраве и мъжество при този тежък момент в нашата история. Но що се отнася до конкретния въпрос, който задавате, аргументите не са един или два. Ще спомена само следните факти. В момента САЩ изглеждат като тежко ранен великан. Един гигант, който е тежко ранен, защото вече броя на заболелите там е почти една четвърт от световните всички заболели във всички страни. Света е 7 милиарда и 600 милиона души, а САЩ са малко над 320 милиона. Като дял на заболелите, те изпреварват голямата част от всички останали страни. Лошото е, че ги чакат още по-тежки времена. До 16 април, както гледам тяхната графика, нарастване експоненциално. Докато в България нещата изглеждат изглаждане на кривата, което означава следното, че България взе предварително мерки, каквито в други страни взеха на доста по-късни етапи. За съжаление, САЩ нещата отираха още по-зле. Второто нещо, което е, освен че взехме в България ранни здравни мерки, второто ценно нещо, което се получи, че беше създаден втори оперативен медицински щаб от най-големите професионалисти, точно в областта на тези заразни заболявания. Докато оперативния, националния оперативен щаб не са такива професионалисти, т.е. Борисов създаде алтернативен щаб, който се оказа много полезен, за да се дискутират мерките. Третото нещо, което също е някъде уникално за България, това са тези мерки, които бяха предложени за защита на хората и спасяване на бизнеса. За разлика от САЩ, в България всеки здравно осигурен и неосигурен се лекува безплатно в момента, ако е заразен с коронавирус, в нашите болници. В САЩ всеки осигурен ще трябва да плати около 30 000 долара допълнително, тъй като само теста е безплатен, а лечението от коронавируса не се покрива. И ако не е здравно осигурен, около 40 до 75 хиляди долара, давам точни данни, без да ги манипулирам от тяхната здравна статистика. Сега един много важен въпрос. Той е по-скоро въпрос за политическо разсъждение. Нямаме ли повод да се замислим дали пък Съединените щати не са попаднали в един капан на собствената си митология и водена от Тръмп политика, подчинена на принципа Америка First, да направим Америка отново велика. Тоест, в тези условия всякакви белези на изолационизъм са контрапродуктивни от гледна точка на идеята за борба срещу коронавируса, защото те издигат на преден план други категории и други ценности. Например, да не изостанем в икономическото развитие, в военната доминация, в световната дипломация. На този фон една много интересна публикация на Хенри Кисинджер,
който категорично казва, тази епидемия не може да получи национално решение. Решението трябва да бъде глобално. Кисинджър говори дори за определено нов световен ред след пандемията. Нещо, което прави Съединените щати така да изглеждат малко неадекватно като поведение. За съжаление на Тръмп, първо той подцени опасността. Защото, например, само в Empire State Building имате асансьори. Асансьора се оказва едно от местата, където просто той предава заразата без никакви проблеми. Небостъргачите изиграха лошата роля. Но това, което вие откроихте, и то много точно е, че не се очакваше да бъде понесен такъв тежък удар именно от гиганта. Очакваше се нещата да отминат, да бъдат локализирани в отделни щати, това отначало се тълкуваше, и от Великден всичко да заработи, ако цитирам Тръмп. Но големият удар, който не е нанесен не само на Тръмп, но и на американската икономика, прибавам към тях и европейската, на Европейския съюз икономика, е, че основните материални производства бяха изнесени от САЩ и от Европейския съюз и дарени на Китай, Южна Корея, Япония, Виетнам в момента. Така че, когато възникна тази вопиюща нужда от маски, предпазни облекла, вентилатори и какво ли не, изведнъж се оказа, че ние сме колос на глинени крака и трябва да се очакват не само покупки на неща, които още не се произвеждат в Китай, но също така огромната помощ, която личи вече от така наречените по-слабо развити страни към уж високо развитите страни, както в момента тълкуваме, че нашия Запад е високо развит. В този случай само да добавя още едно изречение. Идеите на Тръмп още в началото на първия му мандат бяха за завръщане на промишлеността, на материалното производство на територията на САЩ, и по този начин гарантиране на националната сигурност. Нещо, което се оказа много важно. Погледнете и България. Имаме хотели, които не струват пукнат апарат в момента и няма кой да ги ползва, но нямаме някои производства и се обаждаме по телефони навсякъде по света, всички звънат, за да поискаме други основни работи. Така че в духа на Кисинджър, след приключването на тази корона криза, ще трябва да се преосмисли националната сигурност на България, защото и НАТО се оказа по бели гащи. Ако беше започнала бактериологична война, я губихме за един ден, вероятно. Сега вие също сте обект на интереси, сте дал едно интервю, то е тиражирано и в така български медии, иначе оригинално е дадено пред... Мисля, че става дума за руската агенция Спутник. То е преведено на няколко езика, както се отбелязва. В него вие говорите за това, че ще има един истински победител във войната срещу коронавируса, но не са Съединените щати. А кой ще бъде? Дано да бъда добър пророк. В това отношение изведнъж се оказва, че в духа на Кисинджър и неговото изказване, глобалната солидарност и глобалната координация излизат на преден план пред всички други величия и мерене на това кой ще бъде пръв, кой ще бъде втори, кой на кого ще бъде послушен и така нататък. Другия вариант е, ако не се отиде към световна солидарност и по-добра координация и завръщане на производствата в нашия Запад, няма съмнение, че Китай ще дръпне напред благодарение на двата плана. Първия план е изпълнен, който беше 2019 година, да няма гладни хора в Китай. Втория план е 49-та година Китай да бъде номер едно по всичко в света, абсолютен световен лидер. И... дано и Европейския съюз преосмисли своето бъдещо поведение, защото се оказва, че в този момент най-бедните страни като България и Румъния даряват своите лекари, медицински сестри, санитари
на по-развитите европейски страни, а получаваме, няма да го крия, трохи от трапезата на богатите. Каквото остане тук. Дано и Европейския съюз се преосмисли, защото виждате и нашите евродепутати в момента са като в небрано лозе, не знаят какво да говорят и какво да предлагат. Аз бих да бил... Да не коментираме нашия парламент. Бих бил доста по-предпазлив. Концепцията Сяо Кан, средно заможно общество, каквато е целта за Китайската народна република, все още не е категорично потвърдена като резултат и перспектива, колкото до 49-та година. Това е годината, когато се отбелязват 100 години от създаването на Китайската народна република. Очевидно към момента това все по-скоро прилича на идеологическа цел. Сега другите проекти, които са 16 плюс 1 и един пояс, един път, са под много сериозна въпросителна. Бих казал, че са сериозно разклатени в момента, но целта на нашия разговор не е да се фаворизира или да се критикува една отделна страна. По-скоро да говорим за принципи. Например, вие тук в това ваше интервю казвате нещо много интересно. Принципа в сегашната битка срещу коронавируса, казвате вие, трябва да бъде убий икономиката, спаси живот. Това няма ли да се обърне срещу човечеството? Този термин, това понятие уби икономиката, спаси хората, да. Той тръгна точно в Европейския съюз. Той беше първо поставен много частично в Китай, тъй като там само една провинция беше затворена реално икономически. Да, ХП. Да. Да. Що се отнася до Европейския съюз, първото нещо беше пълната изолация, социалната дистанциране на хората и потресаващите случаи в Италия, в Испания, в други страни подсказаха, че трябва да се действа решително на първия етап да се спрат така наречените несъществени производства. За съжаление, България разполага с доста богат портфел от несъществени производства и със сигурност удара върху българската икономика. Впрочем, доколко е българска, това е друг въпрос. Но удара върху българската икономика ще бъде в големи щети на безработица, на сектори, които няма да могат да се върнат към нормалния живот от 2019 година. Туризма, хотелиерството, ресторантьорството, по една причина, защото хората след кризата започват да имат едно много по-предпазливо отношение към вземането на решения, още повече, че доходите със сигурност при влошена икономика ще бъдат по-ниски. Сега на, този фон, на този фон се появи една тема и аз може би щях да я не толкова да я подмина, бих я поставил доскоро в сферата на второстепенни теми за дискутиране, но след вчерашно изказване на финансовия ни министър Владислав Горанов, възстановявам своя интерес към нея. Горанов казва, сега не е време да се обмисля безусловен базов доход. Кажете ми, от ваша гледна точка, с така вашата идейна, политическа и икономическа определеност. В такава ситуация как би стояла концепция за безусловен базов доход? Да, Европейския съюз я задейства в голяма степен и то в много от страните. Но по съвсем различен начин от както в България. Първото нещо, което е, дали имаме достатъчно средства за този безусловен базов доход на този етап, а не след кризата. Това е първият въпрос. И дали можеше да се потърси по-добро решение. Твърдя съвсем определено, тъй като цитирахте министър Горанов, че той не е в час.
Първото нещо, което може да се направи, е ние да преразгледаме в някои конкретни аспекти фискалната политика на държавата, защото конкурирайки с плоския данък, ние достигнахме дъното на Европейския съюз без шансове за напред. А има на хора, които получават 50-60 хиляди, 200 хиляди лева месечно заплати и плащат пак същите 10%, както и другите. Но в този случай конкретно имаме хора, които стават безработни, за тях има безусловен базов доход, това е онова, което са получавали като дял от него, получават. Имаме по същия начин защита на най-бедните, но не се прави преценка, както в Германия и в другите страни, семейство дали има под една трета от екзистенц минимума на член от семейството в условията на криза. Както се подават декларации за преминаване през областни градове или влизане в тях, по същия начин можеше да се поискат декларации на всички, които нямат повече от 500 лева спестявания на човек от населението, на член на семейството, и за тях да бъдат пуснати така наречените, както в Европа ги наричат, европейски хеликоптерни пари за оцеляване в конкретния момент. Това е безусловен базов доход също. Между другото, хеликоптерни пари получават всички неправителствени организации и те не са мрънкали до този момент нито веднъж. Хеликоптерни пари получава, например, армията. Армията получава без да е направила и да е спечелила един квадратен метър на България и така нататък. Така че проблема за безусловния базов доход стои в България, но стои с едно сериозно преразглеждане и на фискалната политика на правителството, защото след кризата, ако се продължи с тази фискална политика, парите няма да стигат и ще трябва да се искат отново заеми до плюс безкрайност. На фона на сегашните заеми и това, което се очертава, извинение, но времената на Живков и заемите на Живков изглеждат доста минимални, защото тогава беше и 9 милиона населението. Добре, нека времето ни отива към своя финал, специално в този сегмент от разговора. Много е интересно това, което подхващате като анализ. Ще се възползвам да подновим нашите срещи при първа възможност. Това беше професор Боян Доранкев, благодаря му за участието, отиваме към новините.